Здравейте, аз съм Шарох Хекс, мен е Монстъра и добре дошли в днешният епизод на Garry's Mod Prop Hunt. Именно казано криеница. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, да се абонирате за канала, ако сте нови, и да ви напомня, че утре 19.00 съм наживо в Трово, където продължаваме историята с пакта. Освен това, ако се нуждаете от отстъпки в OZOMBG, може да използвате промокодовете ми HEX22 и HEXPC22. Ако си търсите ефтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техният сайт ще открите долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. О, монстър е, сега се крия! А, този е бил Лука! Майко мила! Шарох Хекс! Трябва ми изкуствено дишане! 30 секунди, добре. Имам доста време. Не нямаш. Та карта е малка, така че ще те хвана много бързо. Добре, монстър, вярвам ти. Вярвам, че ще ме хванеш много бързо. Не е нужно да вярваш, да стане, бе. Така. Аз се спаунах точно до един убиец, който е скелет. Я кажи какво си, бе, Василе. Така, монстър, отвън ли си? Първо, стой, спри. Сиди си в центъра. Скача, скачаш, да. Така. Да. Шадла казва, клекни. Добре. Чакай сега. Бой! Не, хвърлаха ми го! Монстър е. Ха! Маля какъв дим излез от някъде. Гледа надясно. Дими, нещо ще гърми. Май ни обстрелват. Дими. Главата ти дими. Бе, дими бе. Ето тук дими нещо. Чакай, че ще умра. Майко мила, топих ми с каракова. Как се надявах да умреш всъщност? Брат, някакъв почва да стреля по собственото си куче. Да. Монстъре, влез в кафе Балтик. Така. Отворено ли е? Отворено е. Влезте навътре. Аре бе! Е, какво е навътре? Ето навътре съм. Е, не си навътре? Е, най-навътре съм. Не мога по-навътре. Даже съм на печките. А, чакай, бе, върни се в това. А, ти искаш в... самия ресторант. Да си седна някъде. Чакай, какво има, бе? Чакай. Какво се смееш? Ух, защото са слепи на... А, монстър, здравей! Така, върни се на първа маса. Дето има едно шишенце. А не е първа маса. Другата. Маля ще те убия. Е, там, шишенцето, да. Здравей, как си? Не си ти, нито едно ти. Как че не съм? Не сте ли по масата, бе? Не сте ли по масата? Чупене, по колегата ти Кенче стрелям. Веса, къде си се скрил? Под какво си? Под нищо съм, е така съм. Подпрян съм. Облегнал съм се. Брат, ще бъде ли много... А! Браво. Къде те убих? Ще бъде ли много нагло да не мръдна цял рунд? Къде? Отвънка ли? И в този момент някаква... Не, бях на един прозорец. И как? А, ти затова. А, сега те виждам какво. А. И в този момент някаква нинджа брат ми скача от тавана и ме думка. Така. Има ли някой афакът? Тези са ми любими. Не, няма. Ого, тук някой отварял врати. Бързо преди някой да ти изпревари. Този вестник? Не. Не. Кенефи. Те има два кенефа. Най-крайния. Така... Не! А... Брат, това не може да скоча, е! Закей, ще съм се, не мога да скоча! Ти си олигофрен! Брат! Ти буква... Ти може си толкова тъп? Ама той не ми даде да скоча, е! Защо? Не проверих преди това. Ааа, нямам думи. Е, ти буквално си каза ти къде си да те убия. Ти си пълен дебил. О, пари, пералня с пари. А, някой отвори вратата? Тука някой ми отвори вратата и си тръгна. Моля? Кой беше толкова нагъл? Тук има и покрив, аха, ясно ето откъде са мобили преди. А! Не, майко!
Най-накрая го намери човек, толкова време те чакам да го видиш. Как не умря? Защо си използва експлозията? Ама аз убих ли го? Ти го уби! Как не ми го... Нямам убийство! Еми, той изчезна. Моля? Не, не избяга, не знам какво направи това. И аз? Моля? Остана бе, нещо гръмно, много тежко. Леле! Ама... Този се телепортира бе! Уби го! Уби го! Ах, гад мръсна! И тази ли? Не. Тази си оригинална. Бах ти мизерника, този е бъгнал сървъра направо. Дрън, дрън, дрън. Еми... А! Някой! Някой! Кенче, Кенче, Васко. Убих го! Йес! Точно последната секунда! Браво! А, изпечелихме! Реално с моето убийство. Ей! Добре, че съм аз. Брат, имаш един протокол върху... Да, си вземам пак. Добре, харесва ми, че тука каквото си маркираш, това ти дава. Че повечето сървъри маркираш едно, дава ти съвсем друго, направо ми става лошо. Те са го измислили. Говоряки за измисляне... О, не. Сега ще измисля начин да играеш от мъртвите. О, не. Хилло. На мене не ми харесва факта, че вече ме намериха. И верно ли бе? Брат, то си изхарчи гранатата на първата секунда за мен. Какво? Какво? Взех нещо! Не знам какво вземам, а... Монстър, ти си бавно развиваш, ако го беше хвърлил там, откъдето го взеш, ще да го убиеш. Искаме да се самоубия, ама аз напак така направих. На 10 живот съм. Леле, колко си близо, леле! Айде на топо и студено ще си играем. Айде. Пич. Студено. Топо. Хладно. Топо. О, гори, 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 гори! Yes, бе! Значи... 50 пъти мата мина покрай него, оцени всичко друго, но не и този стол, който така и... остана непомръднат. Ама аз човекът видя стол и си викам, няма как някой да вземе стол, никой не е тук. Абе, не смени ме, бе! Това се стъктах се като пълен буклук. Така или не, че се видя от част, те убивам. Бра. Айде. Къде е този пълен буклук? Вече не те виждам, само да ти кажа. Супер, супер. Ааа! Мизерник! Ще направя, че замърваме. Статуята! Статуята! Омага, има един пенсионер на тавана, на покрива. Да, видях. Дори не се трансформирам. Хай хитни го, къде се за сателитната чиния. Махни бе! Къде избяга тос? Къде си бе, къде избиш? Не! Един малък гаден протокол ми избяга. Протокол ли? Протокол? Протокол? Тук нещо мръдна. Ах ти! Иска ми така. А, ти, лягай! Еми аз се качих та. Скачай, скачай долу! А, този се гръмна. Бях сравнително недалеч от експлозията. Така ще ти кажа. Виждам протокола! Хана ли го? Виждаш ли го? Гониш ли го? Да, гоня го. Ще кажа ако излезе. Излезе! Излезе! Излезе долу! Ама айде защо? Айде, разгеле! Някой много вика. Моля? Моля? Помолихте нещо? Или си той не гледа на земето? Чакай, аз блъскам тези неща. Добре да е, много ми е чудно къде изчезна тази гигантска статуя, която почнах да пуцам и не умря.
Брат, може и да е умряла. Просто не си видял. Не знам, аз имам 5 кила, най-много съм. Аз само ще ти кажа, че сам... Май, колко човека сме живи? Двама. Охо, монстъра може и да оцелее последен. Еми няма, свърши времето. Вие сте трима, дай. Айде, почвам да бегам. Е, оп, ти се сети. Здравейте, драги друзья. Така, мизерник малък. Исках да спечеля поне един път, така че... Така ще кажеш. Така ще кажеш. Само ще ти кажа, че никой не се сети да провери в бурените дали има нещо. Аз си знаех, че си нещо тъпо. Бях пликче за картофки в бурени. Вау. И буквално всички рундове гледах как някой проверява тия храсти и допът никой. Корема ми току-що издаде звука на Годзила. Браво на корема ти. Айде на здраве. Съм гладен. Така, монстър, искам да отидеш на парзалката. Това ти ли си? Не, някакъв друг е на нея. Да. А, така. Браво, парзали се. Катерушка. Не може да се покатери. Страхотен си монстър е. Добре, са. Заслужавам да ми кажеш горе-долу някаква близост до нещо. Аз ли? Да. В сграда съм. Вътре, сигурен си. Да, до сграда, до която преди малко убиха човек. Здравей, маци! Здравей, монстър! Не, не ме виждаш от тука, факт, откъде мога ме виждаш, бе? Влез! Влез в сградата, в която беше влез. Статуята. А, или там, каквото беше. Е, в нея съм, де! Ни не си. Карпатски вълк. Даже влез. Съм точно в тази стая. Еми... Браво. Ох, лошото е, че ако ме видиш, ще ме убиеш. Леле, е огън! Няма бе, аз съм огън! Да този бълва огън! Гледа, не бълна аз нещо друго. Ма, накрая умрях. Е, читър! Читър! Този нямаше как да знае, че съм там. Това се е. Този читва 100%. Нямаше как да дойде просто и да почне да ме пуца, без да съм издал звук. Чакай, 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 чакай. Гледам го тоя. Гледам го. Аха, да, да, той читва 100%. Дойде и започва да пуца просто по човека, който беше кашон. Е така от нищото. Ами хората, тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал и да ви е бил забавен, ако е така и искате още с монстъра Криница. Не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала, ако сте нови. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Ба-бай и до следващия път.